Искам да ви кажа, че разбирам хората, които казват, че не ме слуша главата. Защо? Вчера се прибрах от 3-дневен преход на палатки в Перу из Андите и днеска повечето хора биха си починали събота и неделя, малко след 3-дневния преход, но аз какво правя? Започвам 4-дневен преход. Преходът се казва Салкантай трек и се ходи 4 дни до Мачу Пикчу. Има два известни прехода до Мачу Пикчу. Единия е Инка Трейл, другия е Салкантай трек. Инка Трейл обаче резервации се правят месеци предварително, а за Салкантай вчера. И днес е първия ден. Започнахме с малко изненади, тъй като първо показвам гледките, понеже са си доста красиви. Пътувахме 3 часа до тук сутринта. Струваше 60 солес, тъй като няма организиран транспорт. Пътуваш с хора, които идват тук за еднодневна екскурзия. Има езеро. Това е първи ден всъщност на Салкантай трек. Много хора идват и правят прехода само за един ден. Та пътувах с тях, възползвах се от транспорта. Струваше 60 солес. Сключена запуска по пътя, доста обилно. Обаче първа изненада е, че вана не стига до първото село, ами 3 км предварително. Мисля, че имаш някакво свлачище малко по-назад и трябваше да ходим. Аз си взех повече багаж за първи ден, храна, тъй като мислех, че ще отидем директно до селото, но 3-4 км сега мъкна багаж. И също така, черешката на тортата, с мен нося лаптоп, за да работя понеделник и вторник. И да, разбирам ги хората, които казват, че не ме слуша главата, защото понякога и аз не мога да повярвам какви неща си измислям. Да, ден 1. Часът е 10, пристигнах в Сорайпампа, което не бих казала, че е село, но има доста места за настаняване. Аз реших да си взема самостоятелна стая за 70 лева, някъде около 150 солес. Показвам ви я. И днес ще си гледам звездите от леглото. Това представлява мястото. А преходът малко по-късно ще е до езерото нагоре. Сега искам да изчакам малко да минат тълпите, които са дошли тук за еднодневен преход. И гледките са жестоки. Поработих няколко часа, часът е 12. И се насочвам към пътеката. Вижте, гледката направо е жестока. Преходът до езерото би трябвало да е около час и половина. Аста мастарде! От тук само нагоре. Някъде около 400 метра положителна денивелация. И вижте, няма никой. Така че добре, че изчаках. Може би ще хвана вече да слизат хората, но ще видим. Времето е страхотно, даже бих казала твърде слънчево. Ще ви разказвам по пътя как е пътеката. След 10 минути малко по-нагоре вече се вижда по-ясно Сорайпампа. Има доста бунгала и къщи. Мисля, че споменах, че при мен струва 150 солес bungalото с стъклен покрив, но има и има споделени стаи, които са доста по-евтини. Мисля, че специално при моя хостел, не знам как се води, цената беше около 30 солес на човек. Продължавам нагоре, виждат се коне как слизат. Предлага се услугата да ви качат на кон догоре и доколкото разбрах е 80 солес или 40 лева. Не знам как го направих.
и какво точно направих. Но се качих до езерото за 30 минути. По приложение ми казваше, че ще отнеме час и 20 минути. Долу ми казаха час бързо ходене. Ходих бързо, без почивки, но може би защото съм свикнала и с надморската височина. Тук е около 4200 някъде, а до вчера бях на 5000. Доста хора казват, че е и труден преход, но предполагам точно ако не си свикнал с височината, може и да ти е по-трудно, може да отнеме час и половина. Какво още? Мога да ви покажа после, като се върна, какво съм си взела за 4 дни преход. Сега съм взела само една малка раничка, има вода, ябълка, бъв, лекарства, слънцезащитен крем. Няма много неща. Със сигурност може да съчетая днес и утре в един ден, но просто не очаквах, че ще е толкова кратък днес прехода. Но ще се върна и ще си поработя долу в хотела. Показвам ви отново гледката. Това е езерото Умантай. Последни кадри, може би може да видите туристите, а Сорай Пампа е долу в ниското. Обратно към Сорай Пампа, може да видите как изглежда пътеката. Часът е 5 без 15. Скоро е време за залез. Аз поработих цял следобед. Няма и много къде да се разходи човек. Това е моя хотел. Нататък е пътеката за езерото. А зад мен е пътеката за утре. Така че си я пазя за утре. Така го разбирам живота аз. Чудно е. Много е спокойно. Чува се реката отстрани. Прекрасно. Наистина прекрасно. Добро утро. Часът е 6:20. Много добре си поспах. Легнах си около 8. Преди това, естествено, направих снимки на небето. Показвам. За днес ме очакват. Показвам. Нататък 21 км, 900 метра положителна денивелация и близо 2000 отрицателна. Би трябвало да отнеме около 9 часа прехода, поне така всички казват. Ще видим. Ще се включвам от време на време да ви показвам гледки и да ви разказвам какво се случва по пътеката. Пред мен е масива на Салкантай. Около 40 минути след началото на прехода може да си купите нещо. Има магазинче. Има и много хора, между другото. Така че продължавам да изпреваря групите. И тук също могат да ви качат с кон. Не знам дали до края на маршрута или само до прохода, който ме очаква. След около 500 метра положителна денивелация. Но иска да ви кажа един любопитен факт. Миналата седмица, когато правих видеото за Гватемала и снимките, намерих една много интересна снимка. Снимала съм десктопа на лаптопа ми и нали знаете, че автоматично се сменя wallpaper-а, снимката, която е на лаптопа. И тогава е била
снимка от този преход и съм си я запазила. Сега ще ви я покажа. И като я видях съвсем случайно миналата седмица, ми стана изключително мило. Сякаш Стефани от преди 2 години ми прати поздрави, а пък аз си върнах с мечтите са, за да се сбъдват. Стефани от 2023 година, това е за теб. Часът е 8:30. Вече съм при Абра Салкантай на 4600 метра надморска височина. Дойдох от тук. И сега продължавам. Очакват ме 15 км само спускане. Но преди това ще има закуска ябълка. На около 10-15 минути от Абра Салкантай, което се намира някъде тук, може малко да удължите прехода и да дойдете тук, за да видите това езеро. То не се вижда от пътеката, тъй като тя остава в страни зад скалите. И няма никой. А зад мен е Салкантай. В 10:50 и пристигнах при района Лайра Мачай. Има различни къщи, където може да се хапне. Не знам дали може да се нощува. Но агенците обикновено тук организират обяд. Затова по пътеката вече бях сама след Абра Салкантай, но се срещаха местни, които работят за агенции и бързаха надолу, за да може да приготвят обяда, когато клиентите пристигнат. Пътеката е спускане надолу, както казах, доста дълго. На места и пътеката е с доста малки камъчета и трябва да се внимава да не стъпиш накриво. Бих казал, че малко съм уморена и то по-скоро заради раницата. Тежи доста. Но темпото ми е добро. Какво ще... Времето е страхотно. Наистина имам късмет. Тъй като тук вече в района има и джунгла. Така че всички казват, не можеш да кажеш какво е времето предварително. Може да вали, може да има облаци, може да е слънце, всичко може. При мен е слънце днес, така че страхотен късмет, страхотни гледки. Аз съм с термобельо, топло е, но слънцето е изключително силно, така че не искам да рискувам да изгоря. Оттам дойдох. И продължавам. Още около 3-4 часа. Тук вече са подредени масите, чакат клиенти. Това човек да ходи сам на планина трябва да бъде изписвано като терапия. Толкова добре, поне на мен, толкова добре ми действа. Подреждам си мислите. Направо имам чувство, че измислям какъв е смисъл на живота. Много добре ми действа, наистина. Според мен всеки трябва да пробва поне един път. Ако се притеснявате, пробвайте с някой лек маршрут, например на Витоша. Някъде, където има други хора, ако се притеснявате. Нещо кратичко, за половин-един час. Но просто наистина на мен ми действа изключително добре. Часът е 1.
Пристигнах при, да го наречем селце, Чаолай се казва. Много туристи остават да нощуват тук. Аз продължавам напред, може би още 20 минути до следващото селце. Вижда се там, нарича се Койпа Пампа. Още малко. Много е топло. Наистина е много, много топло. Радвам се, че сега ще се прибера. Ще сваля чорапи, ще сваля термобельо и цял следобед. Бих искал да кажа, че ще си почивам, но ще работя. И все пак, гледката със сигурност ще е хубава и днес. Часът е 1:20. Точно 7 часа откакто тръгнах. Вече съм в Койпа Пампа. И това вляво би трябвало да е моя хотел. Настанявам се и ще ви покажа как изглежда стаята. Около 3 часа по-късно починах си, поговорих по телефона с приятели. Показвам ви мястото, което изключително много хора приличиха на спано поле. Сега ще ви покажа. Това първо е бунгалото ми. Цената е 65 солес, с включена закуска и вечеря, което е около 30 лева. Така изглежда самото място. Има маси и столове, където може да седнете. Там е банята и тоалетната. Тук има и ресторант. По-скоро маса. С малко магазинче. Това са бунгалата. А това е първото село, което минах днес. Показах ви го. Има много кокошки, между другото. Чувствам се на село. Наистина много ми харесва тук. Има и страхотен интернет, така че ще си поработя. Но с тези къщички, това селце, так му разказвах на мои близки приятели, че се чувствам, че съчетавам планински и селски туризъм в едно. Много ми харесва. Наистина много, много, много ми харесва. С удоволствие бих останала даже повече време тук, но трябва да работя и трябва да се връщам към Куско. Показвам ви сега мястото, което ви казах, че има масичка. Тук ще е вечерята днес. Показвам ви какво има и като продукти. Взех си вода за 2 солес, което е 1 лев. Не знам дали това ще е вечерята. Това е тура. Ще ви покажа по-късно какво ще вечеряме. Така изглежда самото село. Различни къщи за гости. От време на време минава някаква кокошка по пътя. Кончета. Така изглежда и терасата. Утре преходът е нататък. Кажете ми как да работя. Взела съм си лаптопа, обаче чувствам, че ме наблюдават постоянно. Добро утро! Ден трети от Салкантай трек. Часът е 10:15. Поработих
И сега е време за преход. Предстоят ми може би около 5 часа преход. 16 км само напред. Като статистика е 300 метра положителна денивелация, 1100 отрицателна. Би трябвало да е лесен маршрут. Ще ви споделям. Целта е следващия район, който се казва Лукма Бамба. Сега напускам селцето Койпа Пампа, където нощувах. Мястото беше страхотно. Показвам ви какво вечеряхме, тъй като беше доста шумно и не можеше да се говори лесно и да се чуе от камерата. Беше супа, след което имаше ломо салтадо, традиционен специалитет в Перу, с пържени картофи и ориз. Така че всичко беше страхотно. Маршрута е нататък. Времето днес изглежда страхотно. Първият разклон е след около 10 минути. Тук трябва да взема едно решение, за което забравих да се посъветвам с собственика на хотела вчера. Може да се ходи по черния път или по пътека покрай реката. И по картата пише, че има и водопади, ако хвана тази пътека, така че мисля да рискувам с пътеката и дано не съжалявам. За сега няма никой друг, освен мен. Но както ви казах, часът е 10:30. Повечето групи тръгват рано, така че се радвам, че потеглих по-късно. Мога сега да се насладя на пътеките съвсем сама. Вчера, между другото, говорейки за групи, дала съм малко бърза крачка. Говорейки за групи, вчера ми направи впечатление, че в моя хостел пристигнаха групи в 5:30, 4 часа по-късно след мен, почти по-тъмно. Та много се радвам, че си пристигнах сама рано, имах време да се насладя на хотела, на бунгалото, на кокошките. Така че да, това е много голямо предимство на това да пътуваш сам. Просто времето сам си го определиш. Коментар на първия час. Мъничко съжалявам, че избрах пътеката, тъй като е нагоре-надолу. Пътя отсреща го гледам, че е равен и мисля, че по пътеката е с една идея даже две, малко по-натоварващо. Предимство обаче е, че тук сме в сянка повечето време. Отсреща пътя гледам, че е на слънце. Със сигурност бих препоръчала да се тръгне по-рано, за да се избегнат тези топли часове, въпреки че сега пък няма никой. В тази връзка искам да ви кажа, че ми се стори, че видях горски ягоди, но реших въобще да не пробвам нищо, тъй като в момента, както виждате, няма абсолютно никой. И ако пробвам нещо, което не трябва да се пробва, това беше. Даже няма и да ме намерят. Така че никакви рискове днес и утре. И продължавам. Това е отчетът за първия 1 час. Буквално 10 секунди след като спрях да снимам и вижте какво има на пътеката. Отсреща е пътя. Часът е 11:40 и вижте какво страхотно място има по пътеката.
Има бунгалца, където може да отседнете. Каква страхотна поляна отпред. Отново има кокошчици. Ресторант, магазинчи с плодове. Въобще страхотно. Тук има и транспорт до отсрещния бряг на реката. Мисля, че обърках пътеката някъде, защото е много обрасла и сега се връщам да търся друга пътека. Току-що си загубих 1 час от времето. Пътеката е затворена тук и слезнах покрай реката. Движих се, докато стигнах до една доста обрасла пътека и просто ми стана ясно, че нещо има гнило. Та върнах се до последната точка, където съм убедена, че е пътеката. И сега забелязах, че има мост. Така че отивам към пътя сега явно. Това никога не ми се беше случвало. На моето приложение пише, че съм до пътеката. По едно време даже от реката си намерих една пътека, даже мога да ви я покажа. Тук има пътека покрай реката и ходя си по нея, обаче нещо усещам, че не е наред, понеже се личи, че няма стъпки по нея и да, нещо ми беше съмнително и просто в някакъв момент пътеката стана все по-обрасла и си казах, не, тук нещо не е. И както ви казах, върнах се и го видях този мост, който дори не знам как съм го пропуснала, но просто толкова съм била съсредоточена върху това, че пътеката е покрай реката, че въобще не съм обърнала внимание. И да, сега по пътя, не знам дали в някакъв момент отново ще се включа към пътеката, ще видя. Днес хич не ми върви на пътеки. Сега тук някъде, около 5-6 км преди крайната точка, трябваше да има пътека, която да слиза долу и на отсрещния бряг аз излизам пътеката. Обаче пътека няма. И продължавам по черния път. Още някъде около 6 км и пристигам при място за настаняване. Но днес на картата много подвеждаща информация и както ви разказах, съм сама, така че дори не мога да видя другите къде са, но сега по този път се виждат стъпки, така че предполагам просто тази пътека, която има на картата, може би вече от много време не се използва. Тук имаме семейство кучета. Айде! Не, марш! Марш, марш! На места, между другото, има подобни къщички, откъдето може да си вземете нещо за пиене или за хапване. Това е първото по-голямо село, в което може да нощувате. Казва се Салайяко, нещо подобно. Аз дойдох от тук, но има мост и вижте колко къщи има. Даже виждам и малък стадион. Аз продължавам някъде още 2 км до следващото село, което е Лукмабамба. Вече съм в Лукмабамба. Часът е 2
6:45, т.е. ходих 4 часа и половина. Може и за 4 часа, но ако видите всички мостове по пътя, разбира се, може и по-бавно. Аз ходих с бърза крачка. Доста съм уморена, тараницата ми тежи адски много и беше доста топло по пътя. С удоволствие бих искала да тръгна по-рано, но просто трябваше да работя сутринта. Сега ще отседна тук, ще ви покажа после стаята. Аз още не съм я видяла също. Но по пътя и в Лукмабамба има доста места за настаняване. Даже ме спряха по пътя да ме питат дали си търся място за нощувка. Но, както казах, както ви казах по-рано във видеото, аз си запазих всичко петък преди да тръгна за прехода. Видях местата в Booking, писах на собствениците по WhatsApp. И да, пристигнах тук, доста съм уморена. Дадоха ми това сокче, маракуя, за добре дошла. И в 4 часа казаха, че има тур за кафе. Така че не съм сигурна точно какво представлява, но ще ви покажа малко по-късно. Бърз рум-тур, това е стаята ми, двойна стая за 100 солес, което е около 50 лева. Ако сте двама, разбира се, ще делите тази цена, но аз съм сама. За всички нощувки по Салкантай Трек се спрях на, може би, най-скъпия хотел и винаги самостоятелна стая, тъй като ми трябва добър интернет и тишина, за да работя. Показвам гледката от стаята. Има малка полянка. В цената на стаята е включена първо кърпа, до сега навсякъде ми даваха кърпи, между другото. Самостоятелна баня и тоалетна. Също така имам включена вечеря, закуска, топла вода и сега тура, който е в 4 часа. В началото на тура собственикът на хотела ни показа кожа на змия, която той е заловил в двора. Предупреди ни, че вече сме в джунглата, така че следва да се внимава за змии из двора и пътеките. След това ни разведе из двора на хотела. Същинският тур започна. Семейството му отглежда няколко вида банани, кафе, какао, кока, авокадо, лимон. Впечатли абсолютно всички гости. The local name is Mr. Pablo Escobar. Coffee, amigos, Catimor, ¿ya? En Europa lo llaman café robusta. Robusta, ¿ya? Crece muy despacio, ¿ya? Фреди, така се казва собственикът, ни разказа подробно за това как се отглежда всичко, за разликата между бразилското и арабското кафе, което той има в двора си, както и пробвахме 4 вида банани. След дегустацията ни очакваше още 1 час, изпълнен с информация. Проследихме начина на обработка на кафе, от махането на люспите, през изсушаването и изпичането. Беше организирал и 2 игри за нас. Едната с жаба и няколко дупки около нея. Хвърлят се монети, като спрямо различната дупка, която оцелите, получавате различни точки, а за устата на жабата се дават най-много. Втората игра беше по-скоро танци около огъня при изпичането на кафето. 5 минути по-късно и така изглеждаше резултатът, а кафето ухаеше невероятно. Последва почерпка с кафе, бисквити, гуакамоле и пуканки. По принцип не пия кафе, не ми харесва, но това нямаше как да не пробвам. За вечеря имаше супа и риба, всичко беше много вкусно. А за закуска ме очакваха продукти само от двора на семейството, например банани, авокадо и домашен топъл шоколад. Показвам ви какво съм си взела. Това е всичко. Малко лошо ми стана, като видях какво нося на гърба си, но набързо ви показвам. Това е голямата раница. Имам със себе си пухинка, бъв, ръкавици, лятна шапка, зимна шапка, вода, малка раничка, чанта за мръсни дрехи, лекарства, статив, слънчеви очила, малко козметика, сред които, например, слънцезащитен крем, шампуани, спрей за комари, също така портмоне, паспорт, 2 чифта дълги панталони, 1 къс, бельо, 2 тениски, поларено яке, връхно яке, дъждобран, чехли, зарядни, външна батерия и челник.
термобельо за пижама и също така още едно за през деня, ако ми е студено, и малко храна, например ябълки. И разбира се, лаптоп. Ето тук е стаячката ми. Добро утро. Часът е 9:15. Направо ми се плаче, че си тръгвам. Собствениците ми дадоха едно бананче за изпът и ме изпратиха с прегръдки. Мисля, че съм последната, която тръгва днес от Лукмабамба, тъй като днес денят е много дълъг. Около 22 км, 1400 метра положителна денивелация, 1400 отрицателна. Та, сигурно 9 часа ще се ходи. Челника е зареден, в случай, че пристигнах по тъмно. Сега съм хванала една пряка пътека в самото село и след малко трябва да се включа към главната пътека. Първите 2-3 часа е само качване. И това е началото на последния 4-ти ден по Салкантай трек. Първите 10 минути и още се виждат къщи. Между другото, пътеката е толкова празна, че се чувствам като сам вкъщи. Все едно групите са ме забравили днес сутринта. Hola. Buen día. Говорейки за групите, на вечера си говорих с другите, които бяха отседнали в хостела и казаха, че вчера на пътеката е било лудница. Оплакваха се от първия ден, втория ден, третия ден, колко много хора е имало. А аз през цялото време почти съм сама, така че за мен е изключително важно по Салкантай трек просто да помислите в колко часа да тръгнете, за да може да се насладите на пътеките. Вчера дойдох оттам. Това е Лукмабамба. И сега се качвам по тази пътека. Това ми е компанията по пътеката. Често ги срещам. Вижте каква компания си намерих по пътя. След малко, май, влизам в облаците. Това е пътеката. И аз съм право нагоре. Часът е 11. В момента съм при най-високата точка за деня, около 2800 метра надморска височина. До тук преходът беше 6 км, 800 метра положителна денивелация. Отнеми час и 45 минути. Изкачването е доста плавно и приятно, бих казала, но много беше топло. Влажността на въздуха е изключително висока и съм вира вода. А тук след мен имаше палатка, има и бунгала, така че и тук може да пренощувате, тъй като гледките, които в момента не се виждат, би трябвало да са доста красиви към планините и също така би трябвало да се вижда и Мачу Пикчу в далечината. Но гледки днес надали, по прогноза също го даваха дори гръмотевици. Ще остана малко и продължавам. От тук следва спускане към ЖП гара Хидроелектрика. Доста е в далечината, но това е връх Мачу Пикчу. Тук е Мачу Пикчу и сега зад облаците е връх Уайна Пикчу, където бях вече. Малко по-надолу има и широка поляна с руини. Мястото се казва Якта Пата.
Гледката продължава да е същата. Много е променливо времето. От тук до хидроелектрика са 6 км и 1000 метра отрицателна денивелация. Откриха се гледките. Това е връх Мачу Пикчу. Тук е Мачу Пикчу, а това е Уайна Пикчу, където бях преди около 3 седмици. Уайна, Мачу Пикчу и връх Мачу Пикчу. Още едно място за нощувка. Вижте с каква поляна. И може да спите също така палатка с гледка към Мачу Пикчу. Един час чакане. Търпението беше възнаградено. Ей така го разбирам аз живота. Както се казва, роди ме мамо с късмет, пък ме хвърли на смет. Какъв късмет имах, просто не мога да повярвам. Направо не ми си тръгва. Петдесет минути стръмно спускане и си намерих едно магазинче. И сега ще се почерпя с сладолед. Еха, вижте какъв водопад имат. Малко преди ЖП гара хидроелектрика трябваше да се регистрирам. Бях ето там горе до ЖП гара хидроелектрика. Ми отне около час и 40 минути. А за ЖП гара хидроелектрика няколко неща мога да ви разкажа. Първо, до тук има автобус от Куско, обаче отнема 7 часа. След това може или да пътувате с влак до Агуас Калиентес, градът под Мачу Пикчу, или пеша, както аз сега ще направя, има пътека. Другия вариант за Куско е този, който аз ще направя. Утре пътувам с влак от Агуас Калиентес до ЖП гара Оян-Тайтамбо и оттам пътувам към Куско с автобус. Това е по-скъпия, но по-бърз вариант. Също така до ЖП гара хидроелектрика, до тук, от вчерашното село Лукмабамба, предлагаха транспорт. Не само за вас, ако сте уморени, краката ви болят, каквото и да е. Т.е. може да
последния ден въобще да не ходите до Агуас Калиентес. Друго нещо, което ми предложих от хотела, е да изпратят раницата ми до тук, до ЖП гарата, за да няма мъкна днес. Но трябваше да работи сутринта, така че не можах да се възползвам от тази услуга. Но това е нещо, което може да имате предвид, че до хидроелектрика се стига лесно, не само от Куско, но и от предното село. И така изглежда ЖП гара хидроелектрика. Мирише вкусно, мирише на риба. Очакват ме 10 км покрай релсите и 500 метра положителна денивелация. Надявам се, че за 2 часа и половина най-много ще ги взема, тъй като вече е около 3. Тоест отивам на ползване на челник. Но много се радвам. 4-ти ден и вече усещам края, че завършвам прехода успешно. Ще има подобаващ завършек носъл към Тайтрек. Не виждам нищо. Хора, вижте какво си взех. Емпанада. Так му и влака идва. Това е поредната награда за днешния ден. Спря да вали. Последният 1 час е голям купон. Има доста хора по пътеката, не е неприятно много, но има и постоянно се заговаряш с някой, откъде, с местни водачи. Сега се заговорих с двама, които са от Агуас Калиентес и ги попитах за препоръка за ресторант, тъй като мисля да се почерпя днес за добрата работа. И да, много приятно. Много приятен участък, между другото. Дори ако идвате само за Мачу Пикчу, мисля, че този преход от хидроелектрика до Агуас Калиентес със сигурност би го препоръчала. Не е труден, дълъг е. Ще ми отнеме може би 2 часа и половина, 3. Заради дъжда малко се забавих, а и вече съм уморена. Но е панорамен, приятен, лесен и хора си има, така че няма да останете сами. Аз съм синята стрелка. Червеното е Агуас Калиентес. Остава ми още 1 километър. В 5:20 пристигнах в Агуас Калиентес. Малко си поплаках. Малко обаче, защото
След Алосангате, преходът за 3 дни на палатки, веднага дойдох насам. Много спонтанно решение беше. Всичко сама си направих, сама си запазих, сама си ходех, сама си тичах. Дъжд ме валя, лаптопа си нося. Много се гордея със себе си и ми е много емоционално. Пристигнах в Агуас Калиентес. Завърших Салкантай трек сама. Hey, picture me. Picture me. Hello. My name is Omar. Welcome to Machu Picchu. Gracias! Bulgaria! Показвам ви стаята ми. Струва 75 солес или около 35 лева и се намира при една от главните улици в Агуас Калиентес. Взимам душ и отивам на вечеря. В ресторанта беше малко шумно, така че хапнах и се прибрах и сега правя това видео. Показвам ви какво си хапнах все пак. Беше доста вкусно. Цената беше около 50 солес или 25 лева. В ресторантите тук със сигурност е по-скъпо в сравнение с Куско. След това се поразходих малко из пазара на Агуас Калиентес и си взех тази тениска, която пише "Оцелях Салкантай трек". Ако искате да видите още кадри от Агуас Калиентес, препоръчвам да видите видеото ми от Мачу Пикчу. Там има доста кадри. Споделих информация полезна за маршрутите в Мачу Пикчу, за билетите и така нататък. Така че обикновено Салкантай трек е 5 дни, 4 нощувки и на 5 ден се отива до Мачу Пикчу. Аз в случая пропускам, тъй като вече бях преди около 3 седмици. Както казах, има видео за Мачу Пикчу, което смятам, че ще ви бъде доста полезно, ако планирате да пътувате насам. Подготвил съм някакви общи коментари за цялото това приключение. Започвам първо с нещо доста важно. Комарите по Салкантай трек. Вчера си имах доста големи проблеми. Имам няколко хапвания. Целият крак ми се поду. Собственика на хостела ми даде алоe вера, но сърби доста и сега, когато почетох в интернет повече информация, доста хора се оплакват от охапвания по Салкантай трек. Това е хубаво да го имате предвид. Също така, подготвила съм малко информация за разходите ми и ги сравних с това какво би таксувала една агенция за същото. Набързо казвам, за транспорт съм похарчил някъде около 400 солес, което включва транспорта до Сора и Пампа, утрешния влак до Оянтай-Тамбо и пътуването до Куско. Този разход със сигурност може да се намали, ако пътувате през хидроелектрика, както казах, мисля, по-рано. Пътуването оттам е по-евтино, но просто отнема повече време. От към храна съм похарчила около 150 солес. За нощувки 390 солес, като това е най-големия и може би ненужен разход. Просто аз, както споменах, мисля, си търсих възможно най-скъпото място, тъй като ми трябваше наистина много добър интернет тези дни, за да работя. Също така винаги си взимах стая само за мен, двойна дори, нямаше единични никъде. И в повечето случаи, може би дори във всички, бях таксувана като за това да бъдат 2 човека в тази стая. Така че ако спите на палатка или пък отседнете в хостел или ако сте
сте с приятел и може да си делите стаята, със сигурност този разход може много повече да се съкрати. И имам четвърта категория други разходи, което включва само тази тениска, която струваше 25 солес или около 12 лева. Общо всичко ми струва 250 щатски долара. Казвам го в долари, защото агенциите таксуват в долари и проверих вчера, една агенция в Куско таксува за същото, т.е. 5 дни, 4 нощувки с същите хранения и така нататък. Те таксуват 650 долара, т.е. 400 долара повече от моето. По никакъв начин не искам това да означава не ходете с агенция, организирайте се го сами. Това е лично решение. На мен много ми хареса, че бях сама. Насладих се на пътеките, организирах си времето така, че да няма много хора по пътеките, когато аз ходя. Това много ми хареса, но разбира се, ако ви е по-трудно да се организирате или пък нямате опит в планината, защо не с агенция? Както казах, на мен много ми хареса. Беше голяма изненада за мен всичко това, което се получи, тъй като беше много спонтанно решение това в петък да отида на следващия ден на Салкантай трек. Това да си взема лаптопа с мен въобще не е било никога в плановете ми за Перу и за преходите тук. Така че много неща се насъбраха и аз наистина се гордея много със себе си. Друго нещо интересно и полезно, което смятам, че е хубаво да се спомене, е една общата статистика за целия преход. Поне моето приложение показва, че преходът е около 65 км, 2700 метра положителна денивелация, 4500 отрицателна. Това е грубо казано. И за мен, може би, това, което най-много ми хареса, беше, че самият преход се усети по-скоро. Не бих казал, че бях супер впечатлена от гледките. Да, бяха хубави, но за мен най-приятното беше това пътуване от село в село и да видиш местните, да видиш къщичките, да видиш те. Тази атмосфера доста повече ми хареса и за мен беше, може би, най-хубавата част от това приключение. С това, може би, приключвам това видео. Надявам се, че не съм забравила нещо друго важно, но ако имате въпроси, може да зададете в коментар. Надявам се, че видеото ви е било интересно. Надявам се, че съм успяла да предам моите емоции, гледките, които видях и въобще цялото приключение, наречено Салкантай трек. Следващото видео най-вероятно ще е от джунглата. Така че до скоро и поздрави от Aguascalientes!